О, здравейте, подобие на майки! Мамо, гладна съм. Пак нямаше нищо за закуска. Ема, не мога постоянно да готвя. Взимай пример от мен. Аз до 12 часа не хапвам нищо и метаболизма ми е супер дори и на тия години. Ама аз съм дете. Плюс това яш свеж сутрешен въздух. Какъв ти свеж въздух? Живеем в София. Трябва да свикваш още от сега. Пък и какво дете? Почти тинейджърка си. Какво става, момичета? Само не искам да се карате пред мене, защото главата ми е надута като балон, боли ме и е на краен предел на толкова от това да се пръсне. Какво да не се разправяме? Днеска пак нямаше нищо за закуска. Поне Елена да дойде да донесе пак нещо. Ох, ема казах ти. Приготвила съм ти кралска вечеря. Ще видиш каква кулинарка е майка ти. Да бе, пак ще има пица. А до тогава? До тогава обаче отиваш да ми вземеш едно късо двойно кафе, една енергийна напитка, едни цигари и може да си вземеш нещо и за тебе. Мамуци, как ще взима цигари? Тя е дете. Да бе, мамка му, няма да й дадат цигари. Отминаха отдавна тия времена. Аз много добре си спомням, когато бях малка, как баща ми ме пращаше всеки ден за бира и цигари и това беше най-естественото нещо на света. Сега обаче, ако някой родител го направи, направо социалните ще му извикат. Само кафе. Никакви енергийни напитки. Не позволявам на Ема да припари до тези отрови. Ясна ли съм? И между другото смятам, че ти трябва да спреш енергийните напитки. Отивам да купа кафе и да си взема нещо за ядене, че умрях от глад. Ти пък трябва да спреш да се въртиш около перфектните, че много лошо ти влияят. Тук виж си прояла и планктон. Като говорим за перфектните, гледам, че са станали псевдоинфлуенсъри. Използва ги за гледания глупачките. Иначе тя е повече от нашите. Да, готина е, кефи ме. Само да не припарва до мене с този телефон, защото ще нокаутирам. И днес колко е приятно обаче. О, не. Ги тя пак. О, здравейте, подобие на майки. Благодари се, че ми е зле. Иначе до сега съм те строила да ми козируваш. О, някой пак е снощен. Кой ти гледа детето на тебе, момиче? До кога с тези купони? Детето ми е достатъчно интелигентно и самостоятелно, скъпа. Ами, че то има ли друг избор? Всъщност, кои сте вие, за да съдите кой как си гледа детето? А ето я и другата майка на годината. Аз може не съм майка на годината, но определено имам повече подход от вас, двечките. Вие не знаете какво е да си майка. Това означава минимум 3 години да се жертваш и да нямаш нормален сън. Аз отдавна съм забравила какво е това, но определено не е заради детето ми. Ами не знам какви майки героини сте и защо не спите изобщо по цели нощи, но лично аз спя по цяла нощ от втория месец на Андрей. Няма шанс. Как така? Ами така, зависи как подходиш от самото начало и как си го научиш. Искаш да кажеш, че малки Анди спи по цяла нощ? Да, Рама, това искам да кажа. И каква е тайната? Елементарна, Габи. Да не се вманячаваш и да не се превръщаш в роб на детето си. Каквито, между другото, сте вие двечките. Браво, момиче, споделя мнението ти. Само айде моля те да се разправяте по-тихо до мене. Анди не се ли буди посред нощ? Не знам. Той спи в отделна стая. Ти добре ли си? Как така? На 7 месеца? Спи само от втория месец. Не те ли е страх, че може да се задави? Ти по цяла нощ седиш с клечки на очите надвесена на детето ти ли? Не, но това ми се струва крайно безотговорно. Ами въобще не ми пука как ти се струва. Това е моят метод и е факт, че имам най-спокойното бебе на тази площадка. Отречете го, де. Наистина. Той почти никога не плаче и винаги се усмихва. Всъщност никога не плаче. Хленчи само, когато е гладен. Забелязала съм, че дори когато е с пълен памперс, не плаче. Може да му дава капачка уиски. Трябва да разберем на всяка цена. Да, ама като яде пюрета, сигурно е Армагедон. Единствено защото иска сам да държи лъжицата. Изяжда си абсолютно всичко. Явно имаш късмет, бебето ти да е спокойно. Не, точно пък ти да имаш късмет. Великата психоложка.
Ти такова елементарно обяснение ли даваш, бе? Уморени сте, изнемогвате, изтощени сте. И за какво? За да ви потъпат по рамото, че сте перфектните майки. Признайте си, че всичките ви теории за естествено раждане, кърмене, да не му говорим като на бебенце, а като на голям човек, издишат. Но да си майка е мисия. Почти всяка жена е майка, ало, не е голямо геройство. Геройство е да направиш от детето си добър и достоен човек. Само това има смисъл. Не ги слушай, дай да се подготвим по днешната тема, защото Стела след малко ще дойде. Не мога да оставя нещата така. Трябва да разбера какво прави тя с бебето и за да е толкова спокойно. Ти знаеш ли, моя, какъв е? Понякога се затварям в банята и рева с часове. После и кремовете ми на Шанел не помагат. Тогава мисията е твоя. Намери някой компромат и после ще мислим как да я забия. Как така? Ти няма ли да помогнеш? Аз имам други грижи сега. Мамо! Какво е станало, миличка? Не ми се говори още. Искам просто да си помълчиме и да си до мен. Разбира се, мами. Всичко, което ще те накара да се чувстваш добре. Дио мио! Горките деца. Шоуто започва. Ще ми паднеш. Здравейте, мамита! Аз от пече мисъл такова съм го отгледала. Все едно слон си изакал в топ памперс. Бързо махни камерата от тези глупачки. Дали, бе? Писна ми от тебе вече. Това е някакъв пълен кошмар. Веско! Аз съм на лайф, не мога да го изрежа. Не е важно, не. Ох, леле, просто... Майко...